Значи казвам се Цвятко Пенев Цвятков. Работя в етнографския музей в Етъра, като изработвам музикални инструменти. Завършил съм средното музикално училище в Широка лъка. След това около 5-6 години работих в държавния ансамбъл в Габрово. И след това основно се захванах с музикални инструменти. Това е едно много хубаво събитие за шипка, с което могат да се запознаят малки деца с автентичността на традиционните ни български занаяти. И това е много добра инициатива от страна на Шипканлии, за да се запази тая традиция и да продължи в бъдеще, да се доразвие и вече децата, виждайки го това нещо, да проявят интереси и да се захванат и те с запазването на нашите традиционни занаяти. Защото иначе ще стане едно обезличаване на нацията с тия съвременни технологии, където всяко едно нещо го виждаш визуално, но не е реално и захващайки се да мине нещо през ръцете, да го направи, да го сътвори, няма да могат да направят нищо. Значи ще имат възможността да видят на живо занаята изработка на музикални инструменти и ще могат да се изработят сами тъй наречената цафарка, овчарска или детска свирка. И ще им покажа да видят начина, по който е ставало звукоизвличането, образуването на звукът и да видим кой ще успее да засвири накрая от всичките деца. Много старо време по нашите земи са се използвали кавалите, гайдите, двоянката. Оттам е започнало вече образуването на по-съвременните оркестри, такива народни формации в по-ново време. В миналото, тогава е било основното събиране, използването на тези инструменти на седенките. Най-вече се е използвало селската чешма, която е била всеки виждал от малките, с големи корита, един вид водохранилище, където свирейки преди това, с тези музикални инструменти, водата е приемала енергията на самите участници, които са били като тайнствени ритуали, които правят. Тогава е правено наяве, съвсем естествено, съвсем реално си е било. Водата е приемала тая живителна сила, благотворната енергия, животните са пиели от тая вода, хората също са си наливали и са използвали за пиене и по този начин е ставало едно неусетно зареждане на сега, както я наричат, тая добра, хубава енергия. И по този начин вече в по-ново време се прехвърлят инструментите в тия държавните ансамбли и започват вече подобрения. Старите честоти са били на по-ниска честота, примерно порядъка на 432, 430, 428 Хц, а сега в по-ново време е приета, не знаем защо, по-висока честота на 440 и вече започват на тези инструменти да се изпълнява всякакъв вид музика, като започнете от народна музика до джаз и до всякакви стилови на музициране. А в миналото са заучавали даден текст и в зависимост от ситуацията, от обстановката, старите хора, аз съм бил очевидец на такава жена, която и запазила този начин на пеене, казва: дай да видим сега на тая обстановка, тая ситуация, де факто каква мелодия да сложим на този текст. И така са комбинирани текст и мелодия на момента. А тия песни, които са записани сега, да са ги фиксирали, като тексти, като ноти, като звучение записано, но самия момент, мигът на сътворяването и на комбинацията, когато се е създала тая песен, никой не може да я каже, защото не са обръщали внимание на тая мистика
на това нещо тогава. И свирейки вече на тия музикални инструменти, те по този начин са развивали едни възможности, които сега с съвременната техника малките деца никога не могат да си развият така мислени и начин на действие, както примерно свиренето на, да речем, на кавал, на гайда. Гайдата е инструмент, който едновременно трябва да се мисли за 6 неща. Той става за части от секундата, поддържайки ритъм, налягане на мях, украшения, като се раздели самото украшение на заден пръст чукването с трилера. Там вече става една сложна комбинация, която неусетно детето, когато свири, нали се учи да свири на този инструмент на гайдата, си развива възможности за в бъдеще, за реалния живот. Независимо в каква сфера ще се хване след това. Каквото и да прави, го прави както трябва. Но сега това нещо се подценява, не се казва, не се говори за тая реалност. Може би не разбират хората, нали? Не се я осъзнали. Но това е самата реалност за нашите народни инструменти. Така че имате ли възможност, деца, учете се на някакъв народен инструмент да свирите, от полза ще ви, като станете големи. А в миналото е нямало тия модерни техники като сега. Това е било единственото занимание, единственият начин за да се упражнява някаква по-хубава дейност, нали, от към децата. И са им намирали и такива занимания. Като започнеш от отдялването на овчарската гега, с тъй наречената контурна резба, най-елементарната, до върбовата свирка, която в точно определен момент, когато тръгват, започва сокодвижението на дървото, на върбата, тогава може да се, чрез почукване, нали, се отделяла кората, прави се специален прорез, да се насочи въздушната струя под определен ъгъл, както става на тия овчарски свирчици, цафарките, и се е получавал звук. Но това е било за те наречените да не се изразяваме с точната дума, ще разберат какво искам да кажа. Който има добри възможности, намира начин и се ориентира и образува звук на цафара. Който няма тия възможности, дай му само да надува и свирката сама свири.